Както всички знаете, Rockstar най-после пуснаха трейлера на GTA 6. По принцип трябваше да бъде днес в 4 часа, само че вчера някой го е ликнал и те го пуснаха около 1:30 през нощта българско време. Така, а сега аз и Монстъра, освен че ще го изгледаме, ще коментираме по него, ще ви споделим малките детайли, които най-вероятно повечето от вас, които не са играли петицата, няма да забележат. Също така ще видим и какви са новите неща. Готов ли си, Монстре? Да. Така, аз нямам търпение. Пускай, бац. Така, на 4К, да започваме. Уха! Добре. Нека първо го изгледаме, след това ще коментираме. Защото... Съгласен. Аз ще остана без думи. Да, за сега изгледаш добър камера. Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, I'm stupid. If you choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose a grip and lose a gift. Oh. Feel like I'm losing my mind. Voi, voi, voi. Please Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. Male, male, male. Yeah. Добре, супер изглед. 25-та. Плача. Е в чат. Аз малко помълчах, защото разглеждах за детайли. Вау. Беше наистина невероятно. А сега, хора, нека минем през всяка една сцена и да видим някои неща, които на пръв поглед ни избягаха. Така, започваме от първата сцена, където първото нещо, което най-вероятно не сте забелязали и не сте обърнали внимание, защото залезът е просто брутален, е факта, че в дясната централна част можем да видим затвор, което е доста яко и затворът няма да бъде чак на майната си, доколкото виждам от града. Не като знам... гледам, ще можем да скочим в затвора от тази антена. Виждаш антената? Аха! Мисля, че ще имаме доста варианти за влизане в този другото затвор. Нещо, което забелязвам, е, че още по-вдясно това тук би трябвало да бъде индустриална зона, защото тези форми в GTA 5 точно за нея. Mm-hmm. Виждаш ли и моста зад затвора? Има един силует на мост. Да, това най-вероятно ще прави връзката към градската част. Основния град. Тук... можем да забележим някои от автомобилите, които ги има и в петицата. Не знам дали знаете, но повечето коли се прехвърлят към шестицата, само че доста подобрени. И аз забелязвам най-големият ми враг, а именно автобусът. Другият автобус, който вече е малко по-различен. Също се вижда и Фантома, Спидо и Доминатор. Поне аз това разпознавам още. Mm-hmm, да. Ингут. Ингус пред камиона. Виждам муленце, някакъв мотор. Това е ингата, да? Mm-hmm. Това тук не мога да бъда сигурен, защото е доста сплескано, но мисля, че и нея има в петицата. Така, в следващата сцена сме в затвора и често казано тук, освен че има някакви коли на паркинга и като цяло малка част от природата, друго не можем да видим. Решетките са абсолютно същите, както в петицата на военната база. Ние не гледаме вътре в затвора, Василия, а навънка. Еми, навън виждам брутални палми. Да, защо ми се струва, че затвора е пред плажа, бе? Защото е на остров. Е може значи. Така, след което виждаме и първият герой, като за първи път имаме женски герой в играта GTA. Лусия. Така. Поради неволя на съдбата, нейната история явно започва
или от затвора, или с излизането и от затвора. А както видяхте в следващата сцена, причината тя да е в затвора е може би просто лош късмет. Долу в десния тъгъл има някаква снимка, в която обаче не съм сигурен дали тя участва. Също така на заден фон имаме други затворници. Тук най-бруталният детайл е косата и просто като цяло физиката, дрехи и всичко свързано с персонажите. След което можем да видим най-вероятно нейният адвокат, или нямам представа каква е тази жена, само знам, че се казва Стефани. На табелката вижда ли се какво пише? Да, Стефани. Аз от табелата го видях. Аз не го виждам хубаво, така че ти трябва да кажеш. И тук вече детайлите с косата още повече изпъкват, защото тя е с къдрава коса. Така, оп! Тук, в този кадър, на пръв поглед изпуснах адски много неща, но първото нещо, което искам да отбележа е, че има морски костенурки. Ето тук. Виждаш ли ги? А, не, за първо път ги виждам. Малките костенурчици. Така, имаме костенурки, след което виждаме делфини. Акула, да, не, делфин. Доста делфини и акула. Да. Тук също има акула, която е доста по-близо до крайбрежието. Само погледни в каква близост. Защо? Има толкова много акули. Ами, не знам. Добре, интересно. Също така, по потвърдена информация, знаем, че другите животни в морския свят ще бъдат китове. От тази сцена още можем да видим колко по-наситен е плажа. Тук дори виждам камъни, или не знам какво е това, водорасли. Водорасли. Виждаме чайки и на заден фон вече Vice City. Плажът е, може би, 100 пъти по-добър от този на петицата. Колко по-натурално изглежда само и не толкова отделено и отцепено. Детайла просто е убийствен. Може би самия мащаб на града ми изглежда да е доста по-голям от този на петицата. Доколкото четох, не знам колко е вярно, но по нещата, които са видяли хората от трейлера, се смята, че мапа ще бъде 85% по-голям от този на петицата. Но единственото, което на мен лично не ми хареса и останах с такова впечатление, е, че няма да има много висок релеф. Главно ще бъде ниско хълмист, някакъв ето такъв и равнинен. След което, в следващият кадър, можем да забележим, че ще виждаме доста повече от интериорите на сградите. Ето тук, например, си вижда вътре, има и още няколко кадъра за напред, в които ще видим как дори телевизорите на хората работят. Тук можем да видим таваните, виж луничките на таваните. Между другото, това е хотел, така че представи си да можеш да влезем вътре и да го разгледаме целия. Да, ще има хотели, в които ще може да се влиза. Виж, завесите също на различните стаи са по различен начин, което е още по-готино. Дори има на някои, тераси кърпи, които се сушат. Нещото, което обаче най-вероятно много от вас няма да забележат, е тази антена, която е точно за метрото, и този кадър е правен докато камерата се е движила заедно с метрото. А това беше един от първите ликове, когато някога пуснаха на GTA 6. Това, че може да се влиза свободно в метрото, а не просто да цъкнеш един бутон и да се телепортираш. Преминаваме към следващият кадър, който е доста мекичък, носи вайб на Red Dead Redemption. Тук можем да видим малко повече от дивия свят и това най-вероятно е сламп. А тази лодка, която си нямам представа как се казва, Май е Hovercraft. Единственото нещо, което ми издиква в ума, е, че има някаква вероятност да върнат сведеходите от GTA San Andreas. Помниш ли го това уникално нещо? Да, естествено как. Аз си мисля, че даже блатото ще ми е любимата зона. О, определено! В следващият кадър можем да видим и колко по-богат ще бъде животинският свят. Като тук имаме фламингота, имаме алигатори, имаме елени в далечината, или това по-точно е сърничка. Тези тук не съм сигурен как се казват. Пак някакво, може да е мъжко фламинго, честно ти казвам, няма да се представя как изглежда мъжко фламинго. Или женско даже. Едно от двете. Преди да продължим, само искам да ви споделя и останалите потвърдени животни, които ще ги има. А те са диво прасе, планинска котка, крави, жаби, игуани, което ще бъде много брутално. Представи си, ходиш по улицата и някой си води игуана на каишка. За нея... Никой не води игуана на каишка, някой ще я носи на рамо или в ръката, но не и на каишка. За нея съм малко скептичен,
че наистина ще я има, защото тази информация от хора, които са прегледали до най-малкия детайл ликовете от преди време. Така че може да е просто грешка, но ще видим, много ще се радвам. Гълъби, разбира се, ще има. Босуми ще има. Ракуни! Аз ти казвам, ще си осиновя ракун и ще се грижа за него като малко бебе. Да, но те охапя и да хванеш бяс. Скункс, змии, катерици и общо взето това е. Уж 100% потвърдената информация. Като... Сигурно ще има още животни. Да, като аз съм склонен да вярвам, защото, както вече сами видяхте, доста от животните са взети просто от Red Dead Redemption и са интегрирани тук като подобрени версии, така че защо да няма и другите? Според това, което съм видял като коментари, хората много искат да видят лисици, видри, койоти, кончета, както не знам кой ми спомена по-рано, но ще бъде много яко да има определени зони, в които да можеш да си яздиш кончета. И така, гарантирам нека ти, че ако са взели животните от ретете вред, мамка ти, дей, мамка си, тези кален, майка ти. А гарантирам ти, че ще има коне, ако ще взимат животни от ретете. Еми, да, така. Следващият кадър можем да видим колко по-разнообразни и колко по-реалистични ще изглеждат NPC-тата в играта. Само погледнете формите на телата на хората. Колко по-разнообразни са и изглеждат брутално. А тук има някои хора... В принципи в петицата имаше различните осложения, но ние не можеше да си ги правим като герой. Предполагам този път, че може вече като си създаваме геройчето... В онлайна. Да си изберем по-адекватна форма, да. А не знам, ти ли ми спомена, че ще наблегнат повече на онлайна? Да. Така че предварително да знаете, че играта ще бъде натягана онлайн най-вече. А така, от този кадър можем да видим, че ще има малки кученца, като това не знам дали е чихуахуа или пинчер. А също така, виж този детайл. Този мъж пръска жената с спрей против изгаряне. Мхм. Просто гледаш скандал. Другия, аз видях да другия там. Този другия, беше един легнал който човек. Я снима отзад. Тук най-вероятно... Гледат си телефоните... Да, гледат си телефоните, знаеш ли защо? По-нататък ще разбереш. И от този кадър и от предните видяхме, че ще има адски много високи сгради. На които се надявам детайлите да не бъдат по-назад. Но ще разберем. В следващият кадър можем да видим и вече част от лодките. Като някой от тях вече ги има в петицата, но просто тези тук са подобрени. Освен това ще има нещо с карго кораби. Пристанище, Василе. Общо взето пристанище. И тъй като аз не разбирам от лодки, не мога да ви споделя повече информация. Но виждаме, че хората разтоварват нещо. От следващият кадър можем да видим част от магистралата. И това, че табелите са още по-реалистични и по-американски стандарт. Като, ако продължим напред по този път, отиваме към летището. При отклоняване отиваме в Stockyard Downtown. А ти видя ли дупката в сградата отпред? Да, видях я. И също беше казал нещо, че ще има стадион. Аз си мисля, че това е стадиона. Аха! Ами да, често казано това прилича на стадиона. Уха, само погледни. Тази кола нямам представа, коя едно изглежда брутално, някаква нова супер кола. Трудно мисля, че съм я виждал някъде, особено в IFM. Остана дума за коли, нека ви представя кои ще бъдат чисто новите автомобили в GTA 6, които са потвърдени, и техни нови функции, които ще можем да видим. Общо взето новите коли, които можем да видим в трейлера, са цели 26. Като те са на марките Cadillac, Chevrolet, Chrysler, Dodge, 4 нови Форда, за жалост някакъв ван, който е G20, Honda Accord, Infiniti Q5, Jeep CJ8, Mercury Cougar 6970, нов автобус за летището, Toyota, от които едната е RAV4. А функциите, които ще можем да забележим, са интерактивни педали на газ, спирачките и съединител, контролиране местоположението на воланът ни, контрол на централното огледало, контрол на подлакътника, контрол на седалките, отваряне и затваряне на седника и най-вероятно още. В следващият кадър вече идваме малко повече към гетото, I guess. Ами, не си личи. До тук можем да видим доста от мъсъл колите и само погледни шейдинга на колите. Да, да, брутален. Мен ме кефат и мега много гумите. Гумите са скандално добри. И разбира се, няма как да няма хеликоптер над него. На полицейски, тук, да, да, да. Най-вероятно си правят някакъв кармит. Като не мога да разбера какво се крие ето тук.
Другото нещо, което ме кефи, че разбира се, не са изпуснали да наблегнат на детайлите с графитите и сградите са украсени по един изключително готин начин. В следващият кадър се преместваме към една дискотека или стриптиз бар, нямам представа кое от двете е, но в играта ще има няколко такива. Тук също детайлите са на изключително високо ниво, защото искам да те питам нещо. Yeah. Забелязваш ли колко много пари има и това, че целият пот е фрашкан с пари? Абсолютно целият пот е фрашкан с пари. Я видял парите до пилона, но са като ми каза за пода, за първи път ги виждам. Просто е мазал. Освен това имаме балони, носят шампанско по един доста балкански начин и общо взето партитата ще бъдат също на ниво. Има и втори етаж дори тази дискотека. Да влезнем да разгледаме клубовете в петицата, особено след последните няколко апдейта, които ги добавиха. Да видим дали са вземали нещо там. И аз съм по-склонен да си мисля, че това е стриптиз бар, тъй като има пилон. Да. В следващият кадър нямам представа кои са тези двамата, но сами може да видите детайлите по тях. Тези ланци, косата на този пич, зъбите са му позлатени, татусите... Статуса тук изглежда много по-добре от всеки един в петицата. И в следващият кадър вече идваме в, може би, най-богатият квартал на Vice City и аз предполагам, че ще живеят основно богаташи. Само виж колко много яхти има отстрани. Сигурно са богаташи. Виждам тенис корт, виждам някакъв брутален хотел. Да, това щях да кажа. Тенис корта, това умение си остава и ще може да цъкаме, надявам се, и онлайн тенис корт. Еми, в петицата имаше, така че със сигурност ще направим едно в едно някой път. От този кадър също можем да видим колко масивен ще бъде градът просто. Също, хора, мога да ви гарантирам за тази зона, че ще има криеница на нея някой ден. Ама разбира се, тази зона изглежда перфектна за криеница. И както до сега си имахме... Как беше? Grove Street. Не, и както до сега си имахме гранична полиция, тук вече дори си има установено място за гранична полиция. Тол такси. Естествено. Прехвърляме се в следващият кадър, където сме, доколкото прочетох, това е крайбрежна улица. Можем да видим, че има някакъв хотел Dixon, който не знам дали ще бъде от значение. Също така са взели простенето от Red Dead Redemption и... е сложено тук, жената с тази дреха... Спри веднага. Говорехме за хамелеони. Виждаш ли на рамото на човека хамелеона? Holy fuck, да! Това е хамелеон. Добре, значи потвърдени са хамелеоните. Ама не сме говорили за тях, говорихме за игуани. Най-вероятно е или игуана, или... Може и игуана да е. Mm-hmm. Освен това, виждаме доста познати коли, като тук даже тази кола е с... Туризмо. Туризмочита, защото... на номерът и пише името. Отзад Поршето вече го добавиха в последния апдейт или предпоследния с новия клас. Да, виждаме Поршето, имаме... как беше името в... Гаунтлет, някакъв... не Гаунтлет. Някакво Бравадо е това. Имаме Бравадо и една от любимите ми коли, Карбонизаре. Като тук виждаме Мерцедес, който е някакъв шлаген. Това е шафтър, бе, човек. Шафтър, това е да. Точно шафтър. Шафтър. Виждам Телгейтър също. Телгейтър. И кокет. Кокет. Синьото е кокет. Виждаш ли сега супер колата? Тази детето е зад нещото, което прилича на торнадо, да. Това тук е, това ми прилича на Осирис или Т-20. Мисля, че от първия кадър. Мисля, че от първия кадър новата кола. Точно, сивата кола от новия кадър. Така. И като гледам NPC, колите са най-основно новите неща. Като нов автомобил, защото повечето суперки са от петицата. Mm-hmm. Преминаваме нататък, където се прехвърляме отново в някакъв нощен клуб, който е с азиатски вайбове. Тук тези свещички, не знам, мисля, че те са основното нещо в този кадър. И факта, че имат ветрилца. Друго нещо, често казано... Златения пулт, може би. Не. Не знам какво повече да кажа за този кадър, да, доста е тъмен. Нищо. Просто партита. След това се прехвърляме към един изключително ценен кадър, в който можем да видим една от връзките между островите. И тъй като вече знаем, че играта се намира в Майами, можем да предположим коя е тази част и с това, че Rockstar наблягат да са максимални към реализма. Ето така би трябвало да изглежда и картата на GTA 6.
Така че, аз си нямам представа се... къде точно е, но виждам един прекрасен джъмп, който най-вероятно ще изпробваме се някой път в криеница, гоненица или каквото и да било. И нещото, което на мен лично тук ми прави адски голямо впечатление, е детайла в морето и факта, че това тук най-вероятно е летище за цепелин. Погледни този цепелин. Какво е това нещо? Да, точно, точно него гледах между другото. Но аз се надявам да може да караме някакъв по-голям кораб този път. Да, предстои да видим. Нека минем към... Да не забравим и Додо самолета. Това ми липсваше. Да, след което в този кадър се набляга адски много на реализма с косата. Можем да видим, че бранда за дрехи от петицата е прехвърлен и тук. И на заден фон виждаме тук красивия Vice City. Погледни, това е плажната ивица, вижда се плажа. И насам още колко много имаме, човек. Сисо, града просто ще бъде скандално голям. Я върни кадъра съвсем малко, защото искам да видя отсреща на сградата. Дали има нещо интересно отгоре. Тази най-вляво. Тази. Има нещо, това е строеж, строят. Това е строеж, да. Знаеш ли на кой ми прилича? На Цариградско на небостъргача, който е недовършен. А, да. Между другото, абсолютно същото е. Даже формата на сградата, като спичаме, да. Че е по-лисичка. Просто много добър кадър. Mm-hmm. След което тази табела потвърждава, че това е Vice City. От този кадър пък разбираме, че в играта, поне в синглплеера, ще има доста неща свързани с социалните мрежи, защото този DadBot Squad си е, си е качил някакъв шорт и ние можем да го последваме. Като той е написал Ау папи, save some sugar baby for the rest of us. Като пича явно е Sugar Daddy на тези мацки и ги забавлява на тяхната яхта. След което виждаме един типичен кадър за хората, живеещи във Флорида. А именно тук виждаме човек от животински контрол, който вади алигатор от басейна на някой. Виж само бамбуто, човек, отзаде. На здраве. Хванат те алергия от природа. Не бамбу, а бамбук от... Виждаме праскачката. В следващия кадър можем да видим една скандална жена как твърква на покрива на тази кола. И след това преминаваме към дрифтърската част, което предполагам е нещо от синглплеера. И нещо, на което аз лично адски много си кефя, са детайлите по улиците. И заради това, че не са направени перфектни, а са си останали както преди. Имаме си дупки, имаме си... Аз искам дупките, човек, да се усещат повече, колкото в петицата. Еми, предстои да видим. Тук това не знам дали е буклучарник. Тази изоставена сграда изглежда много добре. Когато казваш за една изоставена сграда, че изглежда много добре. Вау. Нашия събарят, къде е оградена и всичко. Аз от този кадър мога да видя обаче нещо скрито, което най-вероятно в играта ще представлява скрита локация. Ето тази осветена врата. Не знам. Дали няма да бъде някаква скрита локация? Не знам. Не мога да ти кажа. Предстои да видим. В следващия кадър отново виждаме най-вероятно лайв, като точно платформа в TikTok, нещо такова. Буквално е лайв, след това имаме кадър на това как алигатор влиза в сладкарница май. Това е бензиностанция. Да, също с бензиностанция. Благодаря за поправката. От този кадър също разбираме, че ще може да имаме контрол върху видеокамери. То... Аз тук мога да ви спойлна, че жената, която беше в затвора, реално е хакер. Така че, най-вероятно, тя ще има някакви умения, с които да може да хаква камери и да гледаме различни гледни точки. О, след това един от любимите ми кадри. Тук виждаме как SWAT екип влиза в къща, но повече абсолютно нищо не мога да разбера. А защо имаме този кадър, ще ви разкажа съвсем седмаричко, след като стигнем до края. После имаме кадър, как отново качено в социална мрежа, виждаме полицай да гони почти гола жена по улиците. След това имаме този маняк, който отново си е качил видео в социална мрежа. Тук виждаме две различни табели, водещи ни към плажа и към летището. Пише на тениската му, на потника, де? Нямам представа. Отново детайлите с статусите са на ниво. Виж, колата бе толкова стара, че си е залепил дръжката с тиксо. О, това е готин детайл. Надявам се всяка кола отвътре да има поне някакви минимални разлики. Мхм. Е само око. Надали чак всички. В следващият кадър виждаме някакъв пич, който почти са му паднали панталоните, да кара по ненормален начин извън колата и... Давай. Век, виж стикерите,
мисля, че ще може да тунинговаме коли. В смисъл, чакай на ново. Забележи стикерите. Мисля, че като тунинговаме коли, вече ще може да слагаме и стикери. Ами, това ще бъде много добро. И да не ни ограничават с това къде може да ги слагаме. Също и забележи самият цвят на колата. Виж отражението в огледалото. Уау! Но тук ще ни трябва малко NASA PC. Не съм сигурен, че е перфектно, но сигурно ще го подобрят. Иха. Но със сигурност е подобрено от предната игра. Виж този вижте гядка. Тревата, човек. О, да, да. Виж ефекта от капките. Да, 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 да. И басейна, в който най-вероятно ще има алигатор. Хе-хе. Между другото. Ето, това е един от любимите ми кадри. Това с кълта и че героят ни ще се цапа. А ние... Първото нещо, което направя в тази зона е да вляза в някоя луква. О, разбира се. И да вземем офроуд коли и да си правим кефа. Надявам се да има готина офроуд зона. Така доколкото виждам, даже ще има някакви състезания, защото това тук ми се струва като наблюдателница и колите минават отдолу или нямам представа. Но да, наблюдателно да мощ. Между другото, забележи комбинацията между Маршал и Либератор. Mm-hmm. Буквално са сляли две в едно. След което имаме една баба помощница с двете слива в ръцете си. Не знам кой какво е направил, но го е загазил. Забележи осветлението, човек. Доколкото виждам, и е разбил прозореца. Да, осветлението определено е доста готино. След което имаме човек, който се размазва, а пък в следващият кадър забелязваме вече и част от колите, които са предназначени за полицията. И нещо, което мен най-много ме изкефи от този кадър, е рекламата на хапчетата. Ангстипан. Ангстипан. Ангст, нали беше някаква емоция там тъжна? Да, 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 да. Еми, то ти помага за емоциите. Да, бе, да. Ще трябва да си взема едно такова. Чакай. Ето тук можем да видим и част от нещата по колите. Много се надявам километражите да се виждат. И доколкото знам, вулана и огледала и повечето неща в колите ще могат да се пипат, така че ще бъде адски готино, ако това го има и в онлайна. Да можеш да си нагласиш седалката и това как героят ти да гледа от first person. Ще бъде много яко. Също и шерифската кола, виж как изглежда. Малко да. Са променили Краун Викторията от предната игра. Тук фарът и малко е угаснал, май. Е, може би. Плюс това беше зелена. Другите мисля, че бяха черни. Тук тези двамата са в колата и се размираха с полицейските коли и най-вероятно са ги преследвали. Това е точно следобир просто. Още да. Не знаят какво търсят полицейите mm-hmm. просто. А, той май в следващият кадър малко по-натам, дето влизат и двамата маскирани. Просто сега бягат от него. Да, това е след като е свършена работата. Mm-hmm. В следващият кадър можем да видим една кола как се е размазала. И полицаите веднага са дошли да видят какво става. Но тук най-вече можем да видим как се чупят колите. Като аз не виждам да имат кой знае колко много щети, което най-вероятно ще бъде като в петицата. Няма да ги правят да се размазват чак толкова много. Защото иначе пък няма да бъдат възможни за каране. И след това имаме детайлите с тези стопери, пълни с вода. Уха, тук има някакъв затворник. Охо, моторите! Много по-подобрени от петицата от към детайл. Имаме и нови видове мотори. А това чатаме, че да се вдигат на задна, в петицата не беше възможно. Но виж този тук пич как го е изкантарил. Да, това ще е мега добро. Ама доколкото виждам, тия мотори всичките са един модел, просто имат различни бои и декали. Да, но само виж спирачките. Е, да, детайл. Останалите си е неща, ниво. Мале. Уха. Тези мотори си са го загазили с полицията, а в този кадър отново можем да видим една преработена кола от петицата. Тук дори и се вижда името, но не мога да го разчета. Тази игра, а кола в петицата я няма. Това е нова кола. Аз мисля, че има просто е подобрена, не знам. Няма бе, човек. Със сигурност щях да я разпознаем. Друго от този кадър, често казано, този билборд. Who hurt you? Някаква мазна реклама, най-вероятно за хапчетата, не знам. Не, who hurt you не звучи добре за хапчета. Ето и кадърът на обира. Тук можем да забележим, че отзад има мрежи, кепчета. Алкохол, адски много алкохол. На мен ми направи че впечатление, че пизва се завръща. О, разбира се. Така. Тук има някакви мини дрешки, като това най-вероятно са аксесуари за коли, като ароматизатор. Тук виждаме, че гегите се остават, G-Wagen-а, оръжен магазин,
Това най-вероятно е Кил Смица, съдики по формата на колата. И отново имаме мъсъл кола, която изчезва, защото току-що е извършил обир. Ето, от този кадър аз искам да ви кажа една от най-големите тайни за нашия втори герой, който се казва Джейсън. Та от този кадър, понеже двамата си казват тръст, а именно доверие, знаеш ли какво знам за вторият персонаж? И защо? И защо? Че е полицай ли? И защо те го изричат? Мисля, че е полицай. Доколкото имам информация, той е ченге под прикритие или по-скоро се е внедрил под прикритие. Нямам идея кое от двете, но историята ще бъде мега забъркана. Ето ги и тях двамата. Ето тук, понеже са с оръжия, искам да ви разкажа малко и за новите оръжия. Имаме пожарогасител, флашка, голф топка и харпун. А екипировката, с която ще можем да разполагаме, е адски интересна. Като тя включва раница, бинокъл, инструмент за рязане, байпас и мобилайзър, с който ще можем да крадем луксозни кули, шперц, лутбак или раница, с която ще можем да крадем, болкоуспокояващи, кози крак, тракър джамър, инструмент, с който ще можем да премахваме GPS тракери, USB и миша опашки. Също вече ще може да стреляме и докато плуваме. Скролът за оръжие ще бъде подобен на този на Red Dead Redemption 2. Ще можем да носим до 2 пистолета и 2 райфала максимум едновременно, като евентуално ще можем да държим по-силните си оръжия в багажника на колата ни. Освен това ще можем да си сменяме оръжието от едната ръка в другата. И общо взето това е за оръжията. Правейки един от обирите си и това е финалът. И можем да видим най-тъжното, а именно, че идва през 2025. И то най-вероятно втората половина. Да, най-вероятно към декември. Та хора, ако искате още подобни видеа, в които коментираме някакви неща, защото далеч ликовете не са само от трейлера, знаете, че аз имам 2 часа от видеозаписи на ликовете от преди време. На здраве! Извинявай. Та ако ви се гледат още информативни видеа за GTA 6, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала, ако сте нови. И разбира се, вие ако знаете нещо повече, напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!